Добър ден и от мен. Сега се помоли. Боже небесен, Боже ти Боже, че ни са буди живи и здрави. Боже Боже, че ти умра за нас на кръста. Боже, моля се ти да говориш с брата. Боже, моля те, ти говори чрез него. Боже, моля те, благослови малките деца. Боже, моля те, от вирусовите. Боже, моля те, в името Исус. Благослови църквата си, благослови и младежи. Татко, моля те, че мога грешен глас. Ела по-скоро да си го на моя дома. Амин. Сега чуем една песен от хористите. Всички, добре сте дошли в молитвения дом. Този час имам задачата да ви разкрия една тънка нишка, през която всеки един от нас може би преминаваме. Всеки един от нас може да бъде заблуден и по този начин да направи една фатална грешка. Ще говоря върху една тема, която много от нас се заблуждаваме. Дори когато четем Словото и намираме
дадени стихове и си казваме, защо този му е простено, а пък на другия не. Защо на този е прието прощението, а на другият е закоравено сърцето. Много е тънко разбирането между двете понятия. И лесно може да се заблуди човек, когато гледа отстрани. Темата ми е заглавена. Разкаяние и покаяние. Това са две реакции на човешкото съзнание, при което от едното има добър край, а при другия не. Разкаянието. Какво всъщност е разкаянието? Аз си отделих стиховете, за да не губи много време, но вие може да си ги проверите. Във 2 Коринтияни, 7 глава и там от 8 до 11 стих четем. Защото при все, че ви наскърбих с посланието си, не се разкаявам. Ако и да бях се поразкаял, когато видях, че онова писмо ви наскърби, макар за малко време, сега се радвам. Не за наскърбяването ви, но защото наскърбяването ви доведе до покаяние. Понеже скърбяхте по Бога, та да се не повредите от нас в нищо. Защото скръбта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние, но светската скръб докарва смърт. Защото ето това, гдето се наскърбихте по Бога, какво усърдие породи във вас, какво себеочистване, какво негодуване, какъв страх, какво ожидане, каква ревност, каква мъздовъздаване, във всичко вие показахте, че сте чисти и в това нещо. Тук апостол Павел пише послание до коринтияните. Коринт, църквата в Коринт, по-точно Коринт, нали, за градът, е бил езически град, където имаше доста такива обичаи, различни от християнството. В църквата имало и не изцяло покаяни личности. Тоест, хора от църквата, които доста използвали неща от езичеството. Доста от езическите си обичаи и практики били вкарани тогавашно време в християнството, в Коринската църква. В първото си послание Павел остро, но и с много любов изобличава цялата църква. В 8 стих повтаряме това, което е написано. Наскърбих ви, не се разкаявам. Напротив, 9 стих, радвам се, не за наскърбяването, а за резултата от него. Тоест, беше остър, но имаше резултат. 10 стих. Резултата може да е разкаяние или покаяние. Но в 11 стих Павел казва, при вас е покаяние. И това се личи от резултатите.
Какво представлява разкаянието? И какво покаянието? Какви са последствията от разкаянието и какви са последствията от покаянието? Това са един от подвъпросите, с които ще разгледаме. Какво е разкаянието? Имаме текстове в Библията, където описва, че Бог се разкаява. Нали така? В Първо царе и там 15 глава от 11 стих се казва: Разкаях се, загдето поставих Саул цар, понеже той се отвърна от това да ме следва и не извърши повеленията ми. А това нещо възмути Самуила и той викаше към Господа цялата нощ. С две думи, Саул беше отхвърлен. Нека направим малко познание върху това, върху Божието разкаяние и човешкото. Божието разкаяние е промяна на обстоятелствата и връзките, но Бог не се променя. Той промени обстоятелствата, но не и кое? Но не и намеренията си. Това, което иска първоначално. В Яков, 1 глава, 17 стих, четем: Всяко дадено добро и всеки съвършен дар е отгоре и слиза от Отца на светлините. Така да. У когото няма изменение или сянка от промяна. С други думи, повтарям. У когото няма изменение или сянка от промяна. Тоест, Отца е непроменим. Бог е непроменим. В Евреи също така четем 13 глава, 8 стих. Исус Христос е същият вчера, днес и до века. В Малахия 3:6 четем: Защото, понеже аз, Господ, не се изменям, затова вие, Якови чада, не загинахте. Разликата между човешкото разкаяние. На гръцки думата е аметамелетос. Нещо, за което не съжаляваш, нещо, което не те променя, неизменим. Подобно е, но не е напълно. Във 2 Коринтияни, 7 глава, 10 стих се казва: Защото скръпта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние. Но светската скръп докарва смърт. В началото споделих нещо. Едното има добър край, другото не. При покаянието, което идва от Бога, докарва живот, докато разкаянието докарва смърт. Светска скръп. Изход в
Изход, 9 глава, 27 стих се казва: Тогава фараон изпрати да повикат Месия и Моисея, извинете, и Арона, и рече им: Тоя път съгреших. Господ е праведен. И аз, и людите сме нечестиви. Като човек е нормално да приемем този човек признава грешката си, нали така? Този човек промени себе си. Но знаеме и края на тази история с фараона. Как до последно гонеше израелтяните. Как до последно искаше буквално да ги умъртви. И от тук разбираме и нещо специфично за разкаянието. Фараона съжалява за постъпката си. Съгреших, казва той. Господ е праведен. Има ли скръб в това нещо? Не. Няма скръб. Има единствено признание. Има единствено нещо, което всъщност се е случило. Язвите в Египет са едни от показателите. Признанието на фараона и обещанията му не бяха резултат от основна промяна на ума или на сърцето му, но бяха предизвикани от ужас и тревога. Докато неговите магьосници имитираха Божите чудеса, фараона упорстваше в бунта си срещу Бога. Сега вече, когато магьосниците му не успяха да фалшифицират чудесата на Бог, той признава: съгреших. Скръб обаче за загубата, заради поражението. Тоест, разбираме, че разкаянието е признание за кое? Че той е загубил, че достоинството му е смачкано. В много от случаите, които ще прочетем, е предизвикано и нещо друго. Страхуваш се какво ще последва. Имаш страх и заради това се разкаяваш. В Първо царе, 15 глава, 24 стих се казва: Тогава Саул каза на Самуила: Съгреших, защото престъпих Господното повеление и твоите думи, понеже се обоях от людите и послушах техния глас. Отново имаме разкаяние. Отново съгреших. Но има ли скръб? Няма. От какво е породена това изявление? Обоях се от людите. Страх от това, което ще се случи след това. Страх от последствията. Продължаваме в 30 стих обаче, нали, на Първо царе, 15 глава, 30 стих. А той каза: Съгреших, но сега стори ми чест, моля те, пред старейшините на людите ми и пред Израиля и върни се с мене, за да се поклоня на Господа, твоят Бог. Съгреших. Повтаря го. Но има нещо, което продължава. Стори ми чест.
неговия авторитет, неговата личност е пострадала. Моля ти се, помогни ми да издигна авторитета си. Стори ми чест. Съгреших, но в същото време все още държа на авторитета си, на личността си, на егото си. В Първо царе, 26 глава, 21 стих, се казва: тогава рече Саул: съгреших, върни се, чадо мое, Давиде, защото няма вече да ти сторя зло, понеже животът ми беше днес скъпоценен пред очите ти. Ето, безумие сторих и направих голяма погрешка. Не скръп поради греха, а страх от наказанието подтикна Израилевия цар да умолява Самуил. Не заради самото сторено, а заради последицата. Какво ще се случи след това с него? Какво ще стане с него? От това разбираме, че тук няма покаяние, а има разкаяние. В число 14 глава и там 40 стих четем: и сутринта, като станах рано, изкачиха се на планинския връх и казаха: ето ни и ще вървим напред на мястото, което Господ ни обещал, защото съгрешихме. В числа знаете, че се говори за евреите, които бяха поведени от Моисей. Хора, които през цялото време какво правеха? Роптаях. През цялото време ревяха. Това е едно от поредните им грешки. Едно от поредните им оплаквания. Но и този път се показва, че в тях не е настъпило покаянието, а само се разкаяваха от грешките си. Сега изглеждаше като че се покаяват искрено за грешното си поведение, но те тъгуваха повече поради резултата от злата си постъпка, отколкото от съзнание за собствената си неблагодарност и непослушание. Когато разбраха, че Бог не се смели да отмени заповедта си, упоритостта им се надигна отново и заявиха, че не искат да бъдат връщани в пустинята. Нареждайки им да се отдалечат от земята, земята на враговете им, Бог изпита престораното им подчинение и доказа, че не бе истинско. Те знаеха, че бяха съгрешили дълбоко, като позволиха на безразсъдните си чувства да ги завладеят и като се опитаха да убият съгледвачите, които ги увещаваха да се подчинят на Бога. Но само че осъзнавайки, че бяха направили страхотна грешка, последствията от която щяха да се окажат бедствени за тях, сърцата им останаха непроменени и търсеха само повод, за да се разбунтуват отново. Това се разкри, когато Моисей чрез авторитета на Бога им заповяда да се върнат
обратно в пустинята. Тръгваш да правиш нещо, знаеш, изобличава те, признаваш грешката си, обаче гледаш да смекчиш обстоятелствата. Гледаш да заобиколиш последствията. И, какво правиш? Разкаяваш се. В Исус Навиев, 7 глава, 20 стих се казва: А Анах в отговор на Исуса каза: Наистина аз съгреших на Господа Израилия Бог, като сторих така и така. И в този случай виждаме признание за грешката, но не и покаяние. Нямаш истинско покаяние за греха, нямаше смирение, нито промяна на намеренията или отвращение от злото. Какво е разкаянието? Разкаянието е светска скръб, а светската скръб докарва смърт. Скръб за последствията е разкаянието. Скръб за изгубения авторитет. Скръб от страх за наказание. При разкаянието има изповед. Има скръб. Но какви са мотивите за тях? За мен мотивите са егоизъм. Аз да не пострадам от това, което съм направил. Аз да възвърна авторитета си. Аз да не поема последствията от стореното от мен. Егото играе главна роля при разкаянието. Резултатите от човешкото разкаяние, казахме го много пъти, е, но светската скръб докарва смърт. Какво има в мен? Разкаяние или покаяние? Какви са мотивите на скръбта ми? Има ли промяна в мен? Има ли изоставяне на греха? Разкаянието е сатанинската фалшификация на покаяние. Идва от света. Има скръб за последствията от греха. Само съжалява. Няма Божие прощение. А човешко самооправдание. Не води до никаква промяна. Резултата е смърт. Във 2 Коринтияни 13 глава 5 стих се казва: Изпитайте себе си дали сте във вярата. Опитайте себе си или за себе си не познавате ли, че Христос е във вас, освен ако не сте порицани? Ще чуем една песен от хористите, след което ще продължим с покаянието.
ще дойде Той заради теб. Във вечна слава Той ще се завърне. Да, идва Той със своите ангели безброй. Във вечна слава Той ще те приеме. Напусна всички ангелски среди, за те постави и божествения си образ, за теб направи и спасителния си план, за да се върнеш, за да се върнеш. Слава Той ще се завърне. Да, идва Той със своите ангели безброй. Във вечна слава Той ще те приеме. Във вечна слава Той ще те приеме. Покаянието. Що е то покаяние? Може ли човек да се покая истински и как? Резултати от покаянието. Това са едни от въпросите, които ще разгледаме тази част от часа. От гръцки думата покаяние се казва следното. Се казва по следния начин. Метаноя. Във 2 Коринтияни 7:10 четем отново. Защото скръпта по Бога докарва спасително покаяние, което не причинява разкаяние, но светската скръп докарва смърт. Скръп по Бога. Какво означава скръп по Бога? Боли ме не за мен, не за последствията, не за това, че ще бъде потиснато самочувствието, егото и каквото и още друго, а за това, че съм наранил Бог, за това, че съм опетнил святото му име. За това, че не съм оправдал неговото доверие. Ще дам един малък пример, който ми възникна преди малко. Много пъти сме гледали кратки откъси от страсти Христови, нали така? Когато видяхме, може би, филма за първи път, от всичките страдания физически, които е понесъл, плакахме. От всичко, което е изтърпял, се почувствахме виновни. Може ли да
дадем следния пример. Дали когато грешим, дали когато опетним, когато черним името му, с действията, които правим, си казваме следното. Забих поредния пирон в ръката му. Забих поредното копие в ребрата му. Сложих поредния оцет до устните му с това, което съм направил. Не! Ние не се сещаме това. В повечето случаи понякога се сещаме за това, което ще се случи с децата ни, това, което ще се случи с нас, но не и това, което сме направили всъщност на Бога. Защото всичко това, което е претърпял, е всичко това, което сме извършили и до ден днешен. Тук няма съжаление. Самосъжаление, оплакване, самооправдание, няма обвинение към други личности, няма страх от лоши последствия. Тук има скръб по Бога. Адам и Ева какво бяха направили? Змията, която ти ми даде, жената, която ти ми даде. Веднага другия е виновен. Няма го това, аз съм виновен наистина и искам да се променя. В Деяния на апостолите се казва, 3 глава, 19 стих, затова покайте се и обърнете се, за да се заличат греховете ви, та да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Покаянието на човека представлява промяна на мисленето. Става някаква промяна в теб. Не го казваш само устно, че съжаляваш. След това има някаква промяна. Ти се променяш. Има някакво развитие от тези думи, които си изрекал. Покаянието е свързано с обръщането. Вървят реално река за ръка изповедта и промяната. Тоест, нямаме само устно изказване на това, което вече Господ знае, че си съгрешил. Да, ти го казваш, но има и нещо друго. Има промяна в теб. В Притчи 28 глава 13 стих се казва: който крие престъпленията си, няма да успее, а който ги изповяда и оставя, ще намери милост. Кога ще намери милост? Когато ги изповяда и оставя. Тоест, покаянието е нещо, което е от две части. Имаме устно представяне на греха, който сме извършили, но и действието. Действието може да бъде и съзнателно, действието може да бъде и наяве. Това, което след това не правиш или правиш. Изповядване и оставяне. В Лука 3 глава 8 стих четем: проче, принасяйте плодове достойни за покаяние и не почвайте да си думате, имаме Авраам за баща, защото ви казвам, че Бог може и от тия камъни да въздигне чада на Аврама. Истинското покаяние е нещо повече от скръб за греха.
то е решително отхвърляне на злото. Заставам на страната на Исус и признавам това, което съм извършил. Тук има промяна. И в отношението, и в поведението. Да дадем някой пример. Цар Давид, който съгреши, който имаше и последица от неговата грешка, който пъти, много пъти си казвах, добре де, той съгрешава и другите съгрешават, които сме посочили досега. Той признава грешката си и другите признават грешката си. Каква е разликата? Разликата е в думичките. Едните се разкаяха, той се покаял. В Второ царе, 12 глава, 13 стих се казва: тогава Давид каза на Натана: съгреших Господу. А Натана каза на Давида: и Господ отстрани греха му, няма да умреш. Чета един цитат. Давидовото покаяние бе искрено и дълбоко. То не бе усилие да се смекчи престъплението. Никакво желание да избегне заплашаващата го скръб не вдъхновяваше молитвата, но той видя колко огромно бе престъплението против Бога. Разбра, че бе опетнил душата си. Отврати се от греха си, молеше се не само за прощение, а и за очистване на сърцето си. Давид не се отказа, отчаяно от борбата в Божието обещание към каещите се грешници. Той видя доказателството за своето прощение и приемане. Знаете ли всъщност, накратко ще кажа историята на Давид. Давид вижда една жена, пожелава я, преспива с нея, след което за толкова се задълбочава в този грях, че убива и мъжа ти, като го праща в най-трудните сражения, за да не се върни, да не разбере, че всъщност тази жена е бременна от него. Но Натана му казва това, което е направил. Грехът, и той се осъзнава. Кое е по-важното в тази история? Защо започнах да ви я разказвам? Затова, защото се каза: детето ти ще умре. След 7 дни молитва от Давид да не умре детето, изкърбеше, детето умира. Каква е разликата от това, разбрах, каква е разликата всъщност от разкаянието до покаянието? Когато умря детето на фараона, призна грешката си. Но след това се нахъса още толкова и искаше да изтреби всичките. Давид, след смъртта на детето, спря да скърби. Изправи се, уми се, започна да яде, защото не ядеше 7 дни, по скръбта си, и отиди и се поклони на Бога. Имаме промяна.
имаме различен резултат от това, което видяхме фараона и Давида. Последствията останаха от греха, но Давид се промени. Давид се покая за грешката си. Той се поклони на Бога и след всичко това, което се е случило. Неговите придружени, най-близки, казаха: защо 7 дни си скърбял, докато детето беше болно, а пък сега, когато почина, ти започна да ядеш? Ти се уми и сякаш всичко стана нормално. Той сподели следното: докато беше още жив, аз се молех. Сега, когато вече той е починал, няма как да го върна. Отиде и се поклони на Бога. Имаме промяна, имаме смирение. Той прие това нещо и се покори на Божието решение. Ето заради това нямаме никаква причина да кажем: защо Бог прости на Давида, а закорави сърцето на фараон? Или на други примери, които видяхме. Давид промени себе си. Имаше промяна, по-точно казано. Жената, хваната в прелюбодейство. Йоан 8 глава, от 3 до 11 стих четем: и книжниците и фарисеите доведаха при него една жена, уловена в прелюбодейство, и като я поставиха насред, казаха му: учителю, тази жена биде уловена в самото дело на прелюбодейство. А Моисей ни заповяда в закона да убиваме такива с камъни. Ти проче, що казваш за нея? И това казаха да го изпитат, за да имат за какво да го винят. А Исус се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. Но като постановяваха да го питат, той се изправи и рече им: който от вас е безгрешен, постоянстваха думата беше, който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камъка на нея. И пак се наведе надолу и пишеше с пръст на земята. А те, като чуха това, разотидоха се един под един, като почнаха от по-старите и следваха до последните. Исус остана сам и жената, гдето беше насред. И когато се изправи, Исус и рече: жено, где са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те осъди? И тя му отговори: никой, Господи. Исус рече: нито аз те осъждам. Иди си, от сега не съгрешавай вече. Тук има нещо различно и уникално. Докато я обвиняват, жената мълчи. Това не е нормално за виновен човек. Не е нормално за виновен човек. Но всъщност нейното мълчание говори. Можеш ли да говориш, когато мълчиш? Може. Ето, нейното мълчание говореше. Исус разбра правилно нейното мълчание. Защото нейното мълчание беше
Да, виновна съм. Да, покаявам се. Може ли грешен човек да се покая истински? А може ли много грешен човек също да се покае истински? Как? В 1 Тимотей 1:15 четем: вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешните, от които главният съм аз. Това са думи на апостол Павел. Той бил най-главният грешник на времето си. Знаем неговата история. От гонител се е превърнал в гонен. Срещата му с Исус посред бял ден го накара да бъде сляп 3 дни. Но какво се е случило с него? Всички знаем. Когато се предаде напълно на убеждаваща сила на Святия Дух, той видя грешките на живота си и призна всеобхватните изказвания на Божия закон. Горкият фарисей, доволен да бъде оправдан чрез собствените си дела, сега се поклони пред Бога с смирението и простотата на малко дете, признавайки собственото си недостоинство и молейки се да получи заслугите на разпнатния и възкресен Спасител. Савел копнееше за пълна хармония и близо с отца и сина, и с силата на това свое желание за прощение и приемане, предложени пред трона на благодата, в горещите негови молби. Единствената му надежда за помощ бе в милостивия Бог и го призова с съкрушено сърце. Има ли покаяние, има ли някакъв шанс за грешните и за много-много грешните? Има. Единствено чрез Исус. Ето как само е възможно да се покае истински много грешен човек. Деяние 5:31. Него Бог възвиси до десницата си за началник и спасител, да даде покаяние на Израиля и прощение на грешниците си. Един е пътя, и то е да приемеме покаянието като дар от Бога. Да приемем покаянието, което е дар от Бога. Човек сам не може да се покае. Да се разкае може, но не и да се покае. Защото покаянието е дар от Бога. Сърдечно признаване на греха, молитва за прощение и приемане, изоставяне на греха и покорност на ръководството на Святия Дух чрез доверие и послушание. Тогава има промяна не само на ума, но и на живота. Покаянието е дар от Бога. И като дар, ние просто трябва да го приемеме. Да се помолиме, да изнесем сърдечно това, което сме сторили, че е грях. Да се помолиме за прошки и приемане
да изоставим греха и да се оставим под ръководството на Святия Дух. Резултатите от истинското покаяние ги пише в Римляни 5:1. И тъй, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога, чрез нашия Господ Исус Христос. Когато съм покаян, когато извърши истинско покаяние, намирам мирът с Бога. Оправдан съм, не съм виновен. Исус те прави праведен. Никога не си съгрешавал. Мир с Бога. Мир и с човеците. Примерът е Яков и Исав. След борбата с Бога имаше мир не само с Бога, но и с неговия брат. Откровение 3 глава от 20 до 22 стих четем. Ето стоя на вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене. На този, който победи, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека слуша, що говори духът към църквите. Осигурява си Божието присъствие, ръководство, освещение и благоволение всеки човек, който клони към покаянието. Завършвам с стиха в Откровение 2:5. И тъй, спомни си откъде си изпаднал и покай се и върши първите си дела. Делата на вярата ти от първата ти любов. Е желанието ми за всички нас. Амин. Нека да благодарим на нашия вели Бог и на нашия брат за хубавото слово. А сега ще чуем една песен, след което ще се помолим. Изпрати ми, Святия си Дух,
изпрати ми святия си дух, като Тебе, Боже, няма друг. Исусе, приближи се днес Ти до мен, протегни ми днес Твоите ръце, изпрати ми святия си дух, като Тебе, Боже, няма друг. Исусе, светлина, а сега ще помоля църквата да се изправи. Само едно съобщение. Замолени сме да се молим за Сашо, внучето на нашата сестра Теменушка. Нека в нашите молитви да споменем това детенце. Нека да пристъпим към молитва. Боже небесен, в името ни Исус Ти благодаря за този скъп дар, който си ни оставил съботата. Благодарим Ти, Господи, че можем да бъдем събрани в Твоето присъствие, в Твоят молитвен дом. Татко, сега Те моля да запазиш народа си. Татко, моля Ти за това детенце, което е споменато. Ние не знаем какъв е неговият проблем, но Те моля с Твоята прободена ръка. Докосни го, Господи. Татко, Ти си лекар на лекарите и Те моля да го изцериш в името ни Исус. Татко, моля Те сега и за народа си, за кварталът и за църквата. Боже, моля Те, въпреки тези лоши настинки и вируси, които имаме, ние да бъдем живи и здрави, да бъдем тук на поклон пред Теб. Татко, сега Те моля да ни разпусне с Твоят благ дух и моля Те вечерта отново да бъдем тук, за да си черпим онези скъпи истини, които си не оставил. Чрез Христа Те моля, бъди с нас и не запази за Твоето идване. Амин.